Казваш? Исо, а вие? Исо, ще идваш ли тук всеки ден? Не. Не, само днес ли? Да, може и друг път да дойда. Ма харесва ли ти, че има плаж тук? Да, На харесва. брега на реката. Да. През ваканцията можеш да си изкарваш свободното време. През ваканцията можеш да си идваш тук. Да, за едно левче. Ама то само днеска ли е едно левче? Защо едно левче, нали е безплатно? Да, да е, ама всеки ден ще бъде безплатно. За едно левче. Няма едно левче. Стил! Искаха ли ти едно левче? Да, искаха ми, ама си купих напитка, след това изпих и влязах! Трябва да си купиш напитка и тогава да влезеш, така ли? Я гледам, я един малко. Кажи сега, Ицо, ела сега да ми кажеш. Трябва да си купиш напитка и тогава да влезеш, така ли? Да. А иначе какво? Иначе и трябва да си избереш басейн, в който да си. И да си платиш едно левче. Не, само за напитката и само само за за напитката. днес ще бъде така. Вие фотографка ли сте? Да, аз съм журналист. Точка! Имаме си